Днес ще разгледаме една не само от най-красивите, но една от най-интересните екопътеки, която може да посетите в България. Ще ви разведа из екопътека Бяла река. Поемайки по пътя към началото на пътеката, трябва да се въоръжите с много спокойствие и супер здраво окачване на колата. Пътят е асфалтиран, само до някъде обаче. И дори участъка асфалт е трудно да се нарече асфалтиран път, просто защото може би дупките и цепнатините са много повече отколкото трябва. И въпреки множеството бунгала и вили, които се отдават под наем и огромния интерес към екопътеката, така и никой не се наема да изгради подобаващо пътя. От момента, в който се отбиете от главния път, ви очаква почти 6 км сафари приключение. Тук съм виждал много хора просто да паркират някъде по пътя, за да не си трошат колите и продължават пеша. Трудно ще объркаме началото на пътеката, просто защото мястото е обозначено с множество табели. Там е мястото, където ще може да си оставите колата, а на връщане да възстановите изгорените калории. Бързам да поемам в пътеката, докато все още има лека мъгла и утреното слънце се опитва да си проправи път. След има няма 100-150 метра е първото място, което ще постави пред дилема бъдещия преход. Да оставите жената и децата да катерят чукарите и да ги чакате под дебелата сянка или направо да си потърсите подходящо място за барбекю. Места като това още в самото начало на екопътеката ви дават възможността да се насладите на природата в пълния блясък. Полянката зад мен е удобна както за просто да седите и да се наслаждавате на звука на природата, шуменето на реката, птички и въобще пълен релакс. Може да се позабавлявате с децата. Полянката е огромна и супер яка. Пътеката продължава в поречието на реката, а наш неизменен другар в разходката са есенните птички, водата, шума на шумата под краката ни и ароматите. Трудно ми е да забравя как мирише в точно този момент от годината. Сложна смесица между вода, листа, мъгла, плесен, гора и още куп други неидентифицирани миризми, които те пренасят някъде другаде. Времето забавя, а гората и планината те пленяват. Дори сега, когато се опитвам да пресъздам с думи и картини всичката тази емоция от деня, прекаран там, ми е много трудно. Днес и дълго попадаме и на първите яки места като това. Прекосяваме Деренца и реката на няколко пъти. Няма да крия, че е малко екстремно. Височко е. Мостчета са леко поизносени вече, но все още държат. Нататък предстоят още няколко такива прекосявания с още по-яки гледки, защото има и водопадчета, и вирчета под мостчета. Продължавам нататък, защото предстоят още много яки неща. Отделете си няколко минутки над реката.
просто да поседите, да разгледате обстановката около вас. Кристално чистата вода, бризът в дерето. Продължаваме нататък с поредния водопад, поредното пресичане на реката и поредните супер яки гледки. Информационни табелки тук паралелно не липсват, което е изключително рядко за българските екопътеки, както знаем. Важното е да следвате маршрута, маркировката и пътеката. Просто няма как да се объркате, защото няма някакви странични разклонения. Смело нагоре и всичко ще е точно. Колкото повече приближавам края на пътеката, толкова повече искам тя да не свършва. Бил съм тук рано на пролет, когато водата е значително повече. Природата е коренно различна. Да усетиш мястото на есен обаче си едно напълно различно преживяване. След около 40-45 минути ходене стигаме и до, да го наречем, панорамна площадка, въпреки че сме в ниското. Панорамите са там горе, които първа предстои да видим. Но се открива гледка към дерето, бързайте, гората, планината зад нас. Просто въобще не очаквах, че есента може да изглежда по този як начин. Записахме готините кадри, записахме и якия звук, който е атмосферен от самото място. И всичко, което слушате в това видео, е звука на Стара планина и на есента. Нас ни остава да се качим ето тук горе, където виждаме това мостче. Малко е стръмничко, но наградата, която ни очаква отгоре, си заслужава. Затова хайде да тръгваме.
Това за мен определено е най-интересната част от цялата екопътека, поне за мен лично, защото, извинете, ама погледнете как изглежда. Има въжета, има скали, висите във въздуха, просто е супер яко. Много хора обаче си мислят, че това тук е крайната точка на пътеката, това обаче не е така. Има още няколко метра, които трябва да извървите, които ви съветвам да извървите, защото си заслужава абсолютно това, което ви очаква горе. Не само е края на пътеката, но и гледката, която е там, е нещо наистина супер яко. И ако сте дошли до тук, просто трябва задължително да отидете до там. Хайде, сега ще ви заведа. Това е маршрута, по който дойдохме, а това е кръговия маршрут, по който може да се върнем. Спестяваме се всичкото спускане и преминаване през деретата и реката и слизаме директно долу до началото на пътеката. Така, ето ни и на края на екопътеката. Реално от тук нататък е забранено преминаването, защото не е обезопасена. Отляво виждаме в далечината райските скали и буквално зад това малкото връхче, което е по-близкото, се намира хижа Рай и райското пръскало. От тук са 4 км въздушна линия или нещо такова. Дори долу в началото на екопътеката видяхме табелки с хижа Рай. Ако някой е преминавал по този маршрут, може да ми напише отдолу в коментарите как е трасето. Надявам се днешната разходка да ви е допаднала и да ви е харесала и да сте се насладили на това място. Ако е така, ударете му един палец нагоре, споделете го с близки приятели, а с вас ще се видим в следващото видео.